Румяна Бъчварова, вътрешен министър и вице-премьер ни е на гости. Добре дошли. Добре дошли. Как сме заглавили една от темите в предаването ни, гражданските арести станали популярни последните седмици, пък повече от месец, и имат ли те почва у нас? Мисля, че стана ясно вече, че такова нещо, граждански арест, няма. Няма по закон, да. Но в същото време излезе изследване на Alpha Research, след малко колегите може би ще имат готовност да ви го покажат, то е по поръчка на Нова телевизия. Всеки трети българин категорично подкрепя подобни прояви, било той с свински опашки, поне това излиза от изследването, защото хората се страхуват. Страх ги. Да започнем от тук. Да. Има много причини, по които хората се страхуват. Толкова много събития се случват и на границата ни, малко по-далеч от границата ни, тук вътре в страната. Темата за престъпността стана фокус и на медиите, и във вашите предавания гледам. От сутрин тя присъства от събуждането ни и това неизбежно индуцира едно такова напрежение. Мога да кажа, това, че... Това отразя това, което е действителността. Да. Но поне ние се опитваме така да работим. Обяснявам общата картина, така както изглежда отстрани. Когато един случай много детайлно се разглежда, той естествено провокира и такава една реакция, която кара хората да се чувстват несигурни. Мога да кажа обаче, че в страната има закони. Единствено работещи за по закон за МВР имат право да упражняват полицейски правомощи. Ние дори правим разграничение между служителите на МВР, които имат такива правомощи, и тези, които работят в администрацията и нямат такива правомощи. Ако допуснем изключения извън този закон, означава да допуснем всякакви такива негативни прояви, които трудно можем да контролираме. Късно ли беше показано и демонстрирано обаче това, защото се появиха интерпретации, ми държавата ни е разграден двор, границата е няма, мисля, от това време беше много хубаво затворено там с ток, с бодлива тел, и държавата е няма, и перата, и други немоподобни. И тук има смесване на изключително много факти, които нямат връзка едно с друго. Клона, който е съществувал преди време, е имал за цел да спира българите, които са искали да излизат навън. Ние сега се опитваме да опазим сигурността. Да, по една или друга причина, но така потоците на движение на хората се променят. И натрупването на няколко такива струпването явления или тези на практика обърква. Много е ясно. Ние изпълняваме задълженията си по охрана на границата. Никога не сме казвали, че няма пропуски. За миналата година имаме регистрирани 30 000 бежанци, приблизително. Официално официално, това е официална статистика. Една трета от тях е регистрирана на вход на зелена граница, една трета са задържани в страната и една трета на изход. Това означава, че по всички линии, по които ние можем да противодействаме на това явление, сме проявили тая отговорност, действали сме и сме регистрирали тези, които са преминали. Това е много важно. Те са регистрирани. Не е така, както се случи в Гърция, така, както се случи в Македония, да преминават потоци от хора, които не знаеш кои са. В същото време имаме около 100 000 други, които не са допуснати да влязат. Това означава, че много голяма ефективност има на усилията на гранична полиция. Сега, очаквайки заради прогнозите, заради приближаването на един период, в който по-лесно биха се преминали границите, сме разработили плановете и вече влизат в действие сътрудничеството ни с Министерството на отбраната и с армията. Тоест всички възможни усилия, включително и тренирането на един или друг тип дейности, ние го извършваме. Искам да попитам, защо тези хора, които твърдят, че искат да помагат на полицията, не го направиха миналата година. Сега натиска към нашата граница е спаднал с около 36-39%. Защото мисля, че това се прави като така една възможност за самоизява на определени групи и се използва след това от друга част от обществото като провокация към МВР.
Ами, какво повече да конкретизирам? Вие видяхте, има групи, които според вас естествено ли е да ходиш с АТВ-та, да се разхождаш около границата, за да ловиш бежанци? Мисля, че това е една особена форма на социално... Това от желание ли или има организираност, която после очевидно да се използва за провокация към МВР? Защото, очевидно има организираност, защото те ходят в... Говориш друг тип организираност. Не, пет момчета помежду си решили, че са големите патриоти и по този начин искат да го покажат, като направят клипче с свински опашки. А дали има преднамереност? Преднамерена организация на по-високо ниво, защото имаше такава конспиративна теза, споделена и от премиера. Затова значи, ви питам докъде е. Изключваме тази теза, но да факт е, че тогава, когато се появиха тези записи, те бяха приети едно към едно, като едно достоверно доказателство за, примерно, слабостта на полицията. После се оказа, че хората, които са допуснали такова действие, имат предистория. Тоест, някой иска да се постави МВР, така ли? Очевидно, а не просто да преджоби. Очевидно, това е провокация, иска да покаже, че държавата е слаба. А истината е, че и отвън гледайки, че държавата се справя доста добре в този момент със своите задължения. Не е ли просто желание на едни млади мъже, които смятат, че това е начинът да се покажат, че са мъже, не давайки закона, си сметка за всичко, за което можем да си говорим. Желание извън рамките на закона, което застрашава права и сигурност на други граждани, защото ние не знаем кои са тези, които влизат. Това е организирана форма. Не казвайте, че това ще се случи примерно и по улиците, ако забележим една или друга проява. Тоест, смятате, че интересът към бежанците е нещо, което... Аз не приемам тези факти, тези действия, като желание да се помогне на властта и органите на реда, а по-скоро като една форма търсена за самоизява. Защо този запис, ако тия хора наистина искат да помогнат да се справят с бежанците, защо не са информирали МВР, защо изпращат записите по телевизията, разчитайки на това... Във Фейсбук са си ги качили тези записи, защото им харесва. Имаше излъчени по телевизията. Те ги качват, за да бъдат излъчени. Това е преднамереност, търсене. Не закъснете ли този сигнал? Не дадохте ли объркващи сигнали първоначално и после казахте, закона е това, дайте да го спазваме всички. Това беше неочаквано за нас. Пак ви връщам миналата година, когато натиска беше много по-голям. Нямахме такива прояви. Тоест много повече бежанци са искали и са преминавали през България. Аз ви казвам 30 хиляди за една година. В момента имаме малко под 3 хиляди за първите 3 месеца. Да очакваме ли, че проблема се реши? Говоря вече малко по-наголямо на мащабно ниво, до толкова доколкото балканския маршрут през Македония беше затворен. Аз не знам обаче дали тези хора, военния министър каза, че има опасност да потърсят друг вход и това да е това България. Това е голямата тема на европейския дебат. Какво ще се случи след тези политически действия? Да кажем действия конкретно, по нашите граници, очаквате ли хората, недопускани там от Идомени да нагоре на север да преминат през Македония, да опитат и ще преминат ли през България? Това беше хипотеза, която сме разработили преди няколко месеца, по която сме взели мерки. Имахме много активни срещи с гръцката страна. Бяхме на посещение там. Аз имам срещи с гръцкия министър всеки път, когато сме на съвет в Брюксел. И там обсъдихме ситуацията и те ни представиха техните мерки, които няма да допуснат преминаване на големи групи, т.е. отваряне на нов маршрут през... Те ли ги пазят, да ни идват насам или ние ги се пазим? Това не мога да разбера. Сигурността по външните граници е споделена отговорност между няколко държави. Затова имаме такива контакти с Турция. Няколко пъти е ставало въпрос и съм декларирала, че имаме много добър контакт с турските колеги. И това, че няма такъв голям поток от тази граница, се дължи и на този факт. Появи се едно предложение, за да приключим с темата из кадрите, които гледаме в момента. Появи се предложение, мисля на ДСБ, хората, които имат желание наистина да помагат за опазването на българските граници и да бъдат обучени във военното министерство, да получат необходимата подготовка и да работят по правилата, по които работят всички останали служители. Възможно ли изобщо такова? Е необходимо да се промени закона, да се обоснове потребността от такава помощ. Миналата година ние много дълго обсъждахме едно предложение на Патриотичния фронт, които казаха, че трябва да назначиме по границата бивши воени. Само, че се оказа, че няма законово основание да го направим, защото те нямат полицейски правомощи. Какво ще правят, че се разхождат около границата? Как ще се отбраняват или как ще реагират? Затова, мисля, че взехме най-правилното решение,
заедно с армията, там където има такива правомощи и такава компетентност, има такава техническа съоръженост, нещо изключително важно, да присъстваме заедно. Тоест, отказвате да стимулирате подобни идеи? Смятам, такива, че... Евентуална поява на такива паравоенни подразделения. Категорично биха... не паравоенни подразделения. Такива... Ако някой иска да такива... насърчи гражданската активност... Има, знаете? Да, знам и затова казвам категорично не. Ако някой иска да насърчи гражданската активност, трябва много добре да обмисли, да бъде регламентирана и да бъде посочена. Много добре работим с всички хора, които ни помагат в планинското спасяване, да речем. Там са доброволци. Има хора, които помагат при пожари или при природни бедствия. Да, това е съвсем да, естествена реакция. Тук става въпрос така, за патриотизъм, коренно различни функции. Национализъм, фашизъм. Тези три думички имат ли някаква връзка? Историята и би следвало да имат връзка? Историята е показала, че имат, могат да имат такава връзка. Историята преди много време. Това, което не трябва да допуснем, е тя да се повтори по същия начин или някой да се опита да я повтори по същия начин. Може ли да видим, колеги, графиките на Alpha Research? Интересно ще ми и вие да ги коментирате. Особено на фона на всичко, до което си казахме до момента. Всъщност това са резултати от изследване на Alpha Research по поръчка на Нова телевизия. Граждански арести на границата. Просто така е зададен въпрос. Одобрявате или не? Да. 30%, 29,4%. По-скоро да, 25%, нали? Прибавяме повече към тези 30%. Още, да. По-скоро не, 25%. Категорично не са само 17,5%. Другите са или колебаещи се, или подкрепящи... Да, много нисък процент има на тези, които нямат позиции, което означава, че темата е много актуална. Изключително остра. Да. Принципно се, в социологията смята, че тогава, когато имаш равни идеалове, около 50 по... едни противоположни мнения, по-скоро нямаш формирано обществено мнение. Но тук мога да кажа само, че виждам нашата отговорност това да обясним за какво става. Искам и страховете обаче да видите. Защото по-скоро да, това е провокирано от това, което споменахте. Вижте колко големи са страховете 2016 година за сигурността на страната. Увеличаване на престъпността. Значи, това с бежанците се отнесено и към ситуацията в селата, битовата престъпност, пребитите баби, дядовци и така нататък. Се отнесено и с бежанците. Огромен страх сред населението от увеличаване на престъпността. Може да прелеем и към темата въобще за престъпността. Аз мисля, че ви дадах едно обяснение. Темата е много актуална, много дискутирана на всички нива и това провокира реакция, мнение и разбира се тези психологически реакции, които всеки един човек... Достатъчно полиция ли има в България? А така поставям въпроса, без да питам за финансовите разчети. Говори се за реформа на глава от населението, колко много полиция имаме. Достатъчно ли обаче полицията, тази, която виждаме в ежедневието си, там, където е нужна, за да предотвратява престъпността? Мога да ви кажа, че по определения щат на МВР има много голям недостиг на професионални кадри. Това означава, че тя не е достатъчна, дори в рамките, в които е регламентирана в момента. Но за да се гарантира сигурността, е необходима от една страна численост на състава, от друга страна съоръженост. Необходимите технически средства, необходимата организация, необходимия брой автомобили. По всички тия показатели ние имаме много голям недостиг. Това се дължи на факта, че поредица от години дела от общия бюджет за МВР, който е бил за издръжка и за техническо осигуряване, е изключително нисък. Аз живея в друг свят, в който казваха, че имаме най-много полиция на глава от населението, че трябва има реформа, че ще не сте се намали. Да, има една такава теза, която се дължи на известно неразбиране от една страна на това как се изчислява числеността на МВР. И това е посоката, в която би трябвало да се реформира МВР. Защото всички служители са на един куп. Те са 44 000, изглеждат много. Но полицейските служители, тези, които са граничарите, пожарникарите... На терен. Те са на терен. Те са 33 000 и нещо. 10% от тях са жени. Имате ли представа в Гърция колко? Това е разпределение, щат в момента заети е доста по-малко. Средните стойности намаляват, но в другите държави се изчислява само на базата на полицейските служители. При нас се изчислява на базата на цялото МВР. И защото така е направена структурата. Нещо, което
Ние се опитваме в момента и с мерките, които предлагаме в закона, да бъде променено, да направим самата структура на МВР доста по-функционално ефективна, да работи по-добре и да децентрализираме тая свръхцентрализация, която съществува в момента. Вярно ли, че предлагате неща? Прибрано под шапката на МВР. Вярно ли, че предлагате неща, срещу които Бойко Борисов на времето е бил против министър Петканов? Същите неща. Това не е, как да кажа, опровъргаване на тая теза. Преди време дилемата е била дали пожарната безопасност да бъде извън Министерството на вътрешните работи. Имало един такъв етап, който беше към Министерството за бедствия и аварии. Сега това, което предлагаме за пожарната, е тя да се обособи. В момента е дирекция в МВР и всичко минава през Централното управление на Министерството. Да бъде в отделна агенция в рамките на МВР, да бъде оперативно по-самостоятелна и да може да има контакт с примерно бърза помощ, да работи по-активно и за 112 системата. Това е преструктурирането, което планираме. То ще помогне на пожарните и това не е в противоречие на предишната идея. Напротив, аз мисля, че едно развитие с оглед на ситуацията, което дава повече възможност. Каква е средната възраст на полицаите, на тези хора, които са на терен? Има ли такава статистика за целите? 39 години, 39-40 години е средната възраст. Тя ще намалява най-вероятно, защото при този недостиг, който имаме в момента, на практика конкурсите, обявените конкурси приемат повече млади хора. Но тук имаме един луфт, който е труден за попълване, да го наречеме. Дълга е процедурата за подготовка на хората, които издържат конкурсите, за да могат да работят в полицията. Трябва ни на практика около една година, за да бъдат обучени, а не разполагаме с толкова много ресурси, които да ни помогнат. Затова се опитваме да организираме и цялата дейност по обучението на тия слушатели. Изкушени сме, мисля, че и Виктор, не само аз, да използваме възможността, че сте тук и за 2-3 политически въпроса. Една от новините от интервюто за Цветанка Ризова на Бойко Борисов е, че Пеевски го нямало вече. Нямало да живее в България. И аз имам един такъв въпрос. Откъде Бойко Борисов знае това? Приятел, го зададе този въпрос на премиера, но той не би бил истински премиер, ако не знае почти всичко в държавата. И все това важи за вътрешния министър. Да, разбира се. Не за всичко, примерно. Не мога да ви дам подробен отговор по въпросите на икономиката, на енергетиката, на образованието. За сигурността и на господин Пеевски, между другото, как вървят разследванията за заплахи? Не са ме информирали за снемане на охраната. А той като ти в чужбина, охраната качва ли се на самолета и тя да го охранява там? Това преценява не са. В случая нямате информация. Нямам информация да има промяна в тази мярка. Имаше заплахи, даже беше показан куршум с плик към Борисов, получено там почта в Министерски съвет по някакъв начин. Имаше срещу Мартин Димитров и отрязани спирачки на автомобила му. Имате ли някаква информация за тези по-шумни случаи, които сме огласявали? Да, имам информация. Не мога публично да я обявя, но мога да ви кажа, че всеки един такъв сигнал, те не са един или два, се информират ме за него, колегите работят по тези сигнали, установяват доколко са основателни или не. По тази линия сигурността работи активно. По тези конкретните два случая, разбрахте ли какво е станало? Или... Да, разбрахме. И... Няма основание за някакви допълнителни мерки. Такава е преценката, но информация така ли иначе съществува. Кажете честно, някаква заплаха, това е такова клише, вече ми омръзна и във въпросите да го включвам, за националната сигурност от страна на Турция или на Русия, реално в момента, има ли или това беше една измислена полемика, за да се оправдава едно или друго политическо действие? Свързано с Местан, свързано с ДПС. Тези теми за сигурността наистина са
предмет на дейността и на вниманието на органите за реда. За нещо конкретно говоря, дали има или дъвка? Ако говорите за политически спекулации с тая тема, те са, трябва да се отнесат към тези, които ги използват като политически спекулации. Аз мога да кажа, че по всички въпроси, които са свързани с националната сигурност, се работи, но не мога да дам такова категорично обобщение. Това би означавало отношенията ни с една или друга държава да бъдат в изключително критично състояние. По отношение на Турция мога да кажа, че и в сферата на граничната сигурност и по други теми ние работим изключително добре. За бунтите вие какво мислите? Понеже беше тема преди малко. Ами да, слушах тази... Ами, това е голяма дилема, жена, цивилизационна дилема. Къде е границата на либерализма и къде трябва да се сложат ограниченията? Мисля, че в случая става въпрос за едно преднамерено поведение, което трябва да което изразява разграничаване с общността. И в това е опасността на това поведение. Кой плаща, ако това се финансира? Прокурора, главния, каза 120 лева, започнали на времето да дават някакви хора на ромките, за да слагат бурки. Вероятно някой, без да мога да ви кажа конкретно, вероятно някой, който е заинтересован да демонстрира такъв род поведение. Имате ли сигнали и по този въпрос се работят много активно колегите от ДАНС, тогава, когато имат резултати, ни информират. В момента мога да кажа, че ситуацията с риск от радикализация е относително нисък, този риск. Заплахите по тази линия не са съществени, въпреки че на всеки един сигнал ние реагираме. По тази линия мисля, че гражданите трябва, пък и що се отнася до граничната сигурност, да имат повече доверие на МВР. Аз гарантирам за това, че всички, които, с които работя, с които имат отговорности, работят активно и са много отговорни към всеки един от проблемите. Наистина, знам, че е трудно, знам, че натрупванията са дълги във времето, но МВР се нуждае от това доверие, за да могат и гражданите да се доверят на това, което правим, и да се чувстват по-спокойни. Благодарим на министъра на вътрешните работи и вицепремиер Румяна Бъчварова.